Здравейте, приятели! Вие сте с канала на Лейкова къща. Аз съм Стефан. Днес съм решил да направя един бърз преход в Стара планина, пътя към Хижа Рай. Ще се опитам да го дръпна за около 1 час, да бъда до тая местност Каменливица, която е преди Рогачева гора. Така че ще ви направя свидетели на този преход. Сами виждате колко е красиво тук. Прехода не е от най-сложните. Отсядате вечерта в Лейкова къща. На следващия ден в 8, най-късно 9, трябва да бъдете на пътеката. И в рамките на 3 часа или може би 2, попадате действително в рая. Уникални пейзажи, чист въздух, зареждащи гледки. И тук преди малко заснех едни диви кози. Те въобще не се притесняват от мен и продължават да си стоят там. Много е приятно това нещо, срещата с дивите животни в гората. Това преди 10 години не беше немислимо да срещнеш така спокойни обитатели на дивата природа и въобще да не се плашат от човешкото присъствие. Явно хората от парка се вършат с работата, като следят браконерите да не правят бели. Продължавам към тази местност Каменливица с колелото, докато не е станало тъмно. Не съм сигурен дали си взех челника. Надявам се да съм го взел, защото... Ай, супер, тук е. Много добре. Може да се наложи да се прибирам в тъмната част на деня. И така. Да продължаваме, приятели, към нашата цел. А именно Каменливица, където свършва царския. Няма по-прекрасно от това да отидеш на такова място и да те посрещнат обитателите на дивия свят. Дивите кози останаха и там. Аз се намирам на едно от красивите места по прехода към Хижа Рай. В момента от всякъде свърши вода и е изключително красиво. Точно сега е момента за тези водопади. Райското пръскало насреща. Райското е там горе. В момента се намирам точно на ръба на Параджика. Това разстояние го взех за някъде за около 40 минути с колелото. Интересно, че няма разлика между колелото и като съм и пеша, като го правя прехода. Общо взето за едно също време го правя. Долу се чува грохота на тая река. Тоест, то не е река, е един поток, Бъзовица, който отива от тук. От тук се влива в Бяла река, приток от Джендема. А там среща е резерват Джендема, защитена територия.
Те диви козички продължават да стоят там. Време да се качим на колелото и да потеглим. Изключително приятен преход си направих днес след обед. Вече стигнах до крайната точка, някъде около няма 1 час ми отне. От тук вече започва пътеката към Бъзовица и Рогачева гора. Там има един водопад. Сега ще отида до него. Има малко водопадче. Да разгледам какво става там. И тук има място за почивка. Много хора са отсядали на тази красива пейка. Шума на тия потоци и тая песен на тези птици направо е наистина сякаш си в някакво друго измерение. Време е да се качвам на звяра и да продължавам. Ще отида до този водопад. Там е малко вече територия, не е много за предпочитане, но все пак ще рискувам. Тук вече навлизам в мечата територия. Надявам се да не изненадам, ако е тук. Има един красив водопад, който в момента едва църцори. Той е такъв, който пресъхва, само пролетта можем да го видим. Но много често тук съм попадал съм на следи от мечка, а то и самото място се е такова. Ето тук. Трябва да бъдем много внимателен.
Ето го водопада е много близо до мен, тук вече на няколко метра. Са паднали огромни скали отгоре. И там е водопадчето, сега ще отида до него. За сега не виждам Блеца да е наблизо. Участъкът е доста стръмен. Няма пътека. Просто импровизирам. Вау! Пада някъде около, мисля, че поне, може би 50 метра височина. Тук буквално ще вървя по течението на потока. И все пак се оглеждам за Бечка, защото съм в нейната територия. Да не бъдем изненадани и тя, и аз, и да пострадам аз накрая. Така че приближавам към водопада. Ау! Величествено. Аз съм буквално вече под него. Тук трябва да внимавам, че скалите се парзалят, а и вятъра се играе с струята на водата, която пада отгоре. И тази диска може да се окачи в душа на този красив водопад. Виждате как